подари един хубав ден им подари днес. Знаеш какво е? От един час страхотни емоции. Страхотни. Днес определено никой не му пука нито за критица, нито за нищо друго, освен за този мач. Аз се превърта на едно мазаключ някой реално. От сега предупреждавам, не, наистина. Аз не мога без да се катери, без да не правя нещо. От официалната лоша ще ме изгонят, защото аз няма да седа и ще дивея и ще кафе и хората няма да гледат матча. Аз се предупреждавам, че ще е страшно. Аз ще изтърща, не отговарям за действията си. Не ме е страх и да взема някой друг шамар, защото не ме е страх. Но ви казвам, защото за вас ще стане кофти. На 3 см от главата. Нормално да бъде. Прави тук глупости, смисъл да седи, да си трябва и да се гледа мача. Не всички качват парите на кучето там и стои и всеки. Направиш поразили. Диета. Явно всички гледат предаването и всички знаят, че съм от Локомотив Пловдив. Съжалявам. Тук на стълбите започнаха сами, там аз извадих фанелката, понеже да ме псуват и да ме обижат. Що пък и аз да не си покажа фанелката. Съжалявам, аз съм дошла да подкрепям Локомотив, а не да се съобразявам и да си мирувам пред жълтурите. Аз станах жълтурче. Дано Мариана да ми го чуе това. Аз съм щастлив, че екипажът е тук. Той каза, че ще е щастлив да го нападне целият отбор. Заслужавам една фланелка, жълто с черно. Ботев са по-силни от Локото. Локото за мен получават Оскари за добри симуланти. И аз съм определено за по-добрите Ботев. И Радечки, и Гордокова. Марианче, Мило, Ботев са по-силни. Не ме е страх от теб. Страх ме е повече от агитката на Ботев. Затова съм с тях!
Дедехме само се намокрихме. Заради не глупости ще да стане полиция, не може да спасат. Щека да най да ви бият. Ти знаеш, ако тръгнат не полиция, не охрана, ще минат точно като луда крава телето, не знаеш. Да, сега да влезеш бъдете в кътката на лъвовата. И дигаш фанелката на Локо Пловдив. Ти нормално трябва да си болен мозък. Ама тя боли, тя вече 2 дена, тя гледа адекватно. Но интересува, ти ще го изядете вие, бе. Аз се Ама да, бе, тя камъка мина на 2 см на ход на рука. То не ми, че тук се качиха горе, беката днес. Беха стагнали, бутилки, взеха летът, аз усмихвам, не камък, какво ми гледа усмихвам. Още Мариана се е доволна. Още няма да пише. Знаеш какво става? Да дойдеш в гидката на Ботев и да му извадиш този Аз време. съм дошла. Няма да карат. Да, ама трябваше малко по-гъвко. Не знам какво ще стане. Ти сега какво оправдаваш ли се? Знаеш какъв камък мина върху от главата, на 2 см от главата? Кое съм целяла, бе? Как? Какво ми слагаш тази фанелка на локото в логитка на Ботев? Ама аз имам мач на локото! Ма после Аз какъв им мач на казах. локото? Аз им казах! Те взема не знаят на кой съм фен. Марианче, ти виждаш все пак по обстановката, има объркване. Ще бе, Мариано, чакай малко. Аз ти казах, че тук не може да си правиш, да си развяваш коня, как си мислиш, че си овазва, моето момиче. Изобщо не съм си говорила с теб даже. Напротив, там като ти казах, дай да мислиш, че ти командваш парада. Изобщо не съм говорила. Феновете на Ботев, казах ти го отпред, кой беше до мене. Ти не можеш да си отидеш, се правиш да герой някакво в феновете на Ботев. Искам да си сложа фанелката. Не можеш да я сложиш на без домакинския сумнение, мач на Ботев Пловдив, нямаш шанс. А защо ми водят там? Ама рискуваш. Къде те водят, бе? Къде на Елизабета? Малко да мислиме, в Пловдив не ме заведат. Идете ви там, защото мен ме водят там, при положение, че всички знаят, че съм толкова. Дори да не бях извадила фанелката. Фанелката извадих много след това. Те чека да ги отрепат, бе. Добре, че дойдеха полицайите, охраната ти беше отишла, бе, моето момиче. Ти щека да го издадат и другите около тебе. Ако ме бяхте оставили аз да направя организация, нямаше да има абсолютно никакви Ти проблеми. ще направиш организация. Кой си ти, бе? Коя си ти, Ти бе? можеш да си измиш чините да ти ядеш тях, ма. Ще направиш Ние си организация. абсолютно всичко. Миш си. Моля да се това пита как са ми марулата. Не съм те питала как са ми марулата. Ти ми говориш на мене за мачо да правиш организация, че ходите като лумпани, да ходите да вкарате Абе, хватчите. чакай, че още не е свършил тук, не знаем дали може да си тръгнем още от тук. Мога да ни изпочупат автобус. Така е, приятелче, така е. Ти много добре виждаш къде влизаш, бе, човек. Това ще стане така или иначе при всяка атака. Каква Това мога да ви го гарантирам, защото аз не мога да седя и да си мълча. Не можеш да стоиш обаче. Ами за тия неща трябваше да се сетиш още като ти предложиха да отидеш на матча. Аз съм го казах вчера на разговора, го казах всичкото това нещо. Любе, Не мислиш, си че бил е под там. нивото да разговаряш с този човек. Аре, стига, няма сега за това да говорим. Ай, няма Беше нищо да ясно, че говорим е с него пълна повече. глупост още в момента, в който си се съгласила да го направиш. Не можеш да излезеш по телевизията и да казваш колко върл фен на Локо си, да отидеш на мач, с който Ботев са домакини. И да влезеш в пагитката на Ботев и да развееш фанелка на Локо. И Не да знам с какъв го очакваш да направи ни това. посрещнат с аплодисменти. Еми Не няма знам, как не да знам стане. с какъв акъл го направи. Това ще си понесеш много сериозни последствия за това действие, често ти казвам. Не от мене, от целия отбор. Защото поставяш хора в опасност. Гад и скъпото удоволствие, 3000 лева.